хора. Сега сега ще играем Roblox. Понеже разбрах, че новият апдейт е излязъл. Върнали се два мода. Не знам, нещо. Не, сега го няма единия. Но този Knockout, не съм сигурен дали е нов. А та ЛХ ще дойде след 1 ден и 17 часа. Така че когато излезе ще направя още едно клипче. Сега. С Spike.